Докато ние сме навън, ще ви споделя как да си направите едни масленки, които може да си капвате по време на разходка вкъщи, навън, където ви хрумне. Към 400 грама брашно добавяме едно яйце, 200 грама мас, добавяме 4 ванили и 150 грама пудра захар. Трябва да получите не много меко тесто. Когато започнете да смесвате всички съставки, ги добавяйте една по една и разбърквайте с всяка една. След това умествате тестото и веднага започвате да оформяте топчета, може да разточите, зависи от това какви предпочитания искате вие да имат масленките. След това ги оставяте да се пекат на 190 градуса за 20 минути и са готови. Поръзвате ги с пудра захар да потистат топли и свършват за минути. Това е да ви е сладко!